Интересно. Човешкото тяло е като дънна платка, на която ние го избираме. Идвайки тук на този свят, ние си избираме тялото на базата на, на възможностите на родителите. Да не мисля, че Христос не е играл карти. Играл е тъпушък се е дигало. И то с Юда. Юда може да е играл белота. За Христос не ми се вярва.